Машини, днес е петък, което означава, че утре ви очаквам за Digitalks. При това обаче искам да ви покажа този мамин хубавец. Да, казвам мамин хубавец, защото той се озова при нас почти сгубен. Моя приятел Ванката от Сандански дойде специално, донесе частите, къде взети от едно място, къде от друго. Някои неща пък взети от нас, но както виждате, машинката се получи изключително добре. Аз само след броени минути ще видите и реално целият процес отново през погледа на Grandmaster Стойков и неговите невероятни умения. Сега, преди да ме захапите, че кабелите са от този вид, а не са сменени, искам да кажа, че лично с Ванката се разбрахме, че като дойдат новите кабели на Li&Li RGB, ще ги сменим. Така че придаме за хапите за това нещо, нали, нека да обясня. Какво веднага ще ми направиш, че не е ясно, е всичко ROG. Имаме Strix X570 в дънце, имаме 2080 суперкарта, имаме Ryzenка 360, процесор е 3900X. И ако се чуете откъде се е намерил този процесор, ами в момента го няма. Ванката този процесор го е взел преди около година, преди около месец и половина, година и половина. И най-вероятно моята приятелка Лиза Су и тя няма такъв процесор при нея. Сега нещо много важно, нещо, което вкарахме специално за него и много пъти казвам, че когато става дума за къстъм решение, когато Иван се обърна към нас, а и още доста хора, ще видите в следващото видео пък машината на Краси, която ще направим. Много често те държат на някой определен компонент или много често са готови да изчакат. Именно в този случай специално внесохме от Германия този невероятен Corsair MP600 1TB M2 SSD PCI Gen 4 диск. Защото в крайна сметка, освен феноменалните 4250 на 4250, че само за какво става дума, тези феноменални скорости, в крайна сметка е грехота да имаш X570 дъно с Ryzen 3900 и реално да нямаш наистина такъв бърз диск. Сега, те първа софтуеристите, те хора, които пишат игрите, които правят приложенията, ще осмислят тази скорост, но аз не би казал, че са излишно инвестирани пари. Така че нещо, което добавихме допълнително от нас и в момента го виждате, е тази 120 addressable RGB перка, защото по принцип отзад идваме с една 140, която не свети, но Ванката иска всичко да му е Full RGB, което не ни остави никакъв избор, освен, разбира се, да добавим тази перка, която поддържа всички софтуери възможно. Така че цялата машина, мисля, че завършика и беше вертикалното GPU, което сложихме благодарение на най-новата ни приставка на Fantex. Ето виждате как стои вертикалната карта. Бих казал, че изключително добре пасва на машината, имайки предвид, че говорим за ROG Strix Gaming, която, както виждате, има подсветка на абсолютно всеки вентилатор. Не бих казал, че е претрупана може да е масата, но не е на Дон Конякос. Претруфана тази видеокарта, бих казал, че ASUS са успели да запазят оригиналния вид на Strix и наистина пък да влязат в тренда с RGB. Разбира се, T-Force 2 по 8 на 3600 MHz Excalibur памети, няма какво да говорим, страхотен вариант и цялото това нещо се подплатява отпред с две перки по 20 см. Сега, плюса на двете перки, когато са толкова големи, 200 мм или 20 см, зависи кой как е свикнал да ги мери нещата, е, че те се въртят много бавно. Въртейки се много бавно, под 1000 оборота обикновено са тези перки, в случая ми ще говорим за около 70 оборота, първо са по-безшумни, а имайки по-голяма площ, позволяват наистина максимален обем от въздух да се вкарва в кутията. Имайки предвид, че картата, забележете внимателно, е сложена по този начин, вертикално, и отгоре реално нямате охладител, който да спира въздухопотока, това означава, че компютъра ще сним много добри температури. След това видео с господин Grandmaster-а специално ще инсталираме, за да тестваме за каква, температурна стойност ще говорим, но и
бъдете сигурни, че аз това ще го споделя или в Instagram, или в YouTube, или в Facebook, просто хората, които се интересуват, да мислят, но мисля, че наистина имам един много прекрасен билд, много изчистен и много добре завършен. Кутията е Core Master Hash 500M Master Case, няма какво да говорим, наистина една страхотна машина, която и заслужава своята страхотна цена. Но, за да видим колко е страхотен този компютър, нека да отидем през погледа на господин Стойков. Както казва Грандмастера, nice to Стойков, nice to meet you. Малко беше объркал ванката, когато ни донесе машината, малко power бутона не го беше вързал правилно, малко ледовете, леко и USB-та не ги беше вързал, предните перки ги беше забрал, но пък се сети на време, дойде и нещата ги оправихме. Наистина, поред мен, една инвестиция в удобен за вас сервис, хора, които знаят за какво става дума, или дори да ни изберете нас, най-висе от около, защото специално труда за тази машина беше 30 лева, доволен съм да го кажа. Така че малко по-скъпо от тези 15-20 лева, които вземем за обикновена машина, но все пак резултатът е ясен. Наистина според мен и струва да се даде тази сума. Това е една машина, която е готова за 2K гейминг, една машина, която е готова за 165 Hz, една машина, с която спокойно следващи 3-4 години може да се насладите на ултра-хай настройки на всяко едно заглавие. А самия Dash
от Сандански, пък може да се наслади на тези три полови заглавия, които той така харесва и знам, че ще съка с кеф. Така че, машини, това е поредната къстъм конфигурация, която правим за вас. Asus Cooler Master и, разбира се, Corsair като, нали, една доказана компания. Наистина MP600 за мен струва в момента един много готин диск. Ако имате някакъв въпрос, ако имате ваш коментар, ако моя приятел Слави успял да намери части малко по-тънко от знайни и незнайни компании, дайте ги тези коментари, с удоволствие, разбира се, ще ви отговоря. Ще се посмея, ще се порадвам, защото в крайна сметка вие сте моето огледало и thumbs up, thumbs down ни посочва правилната посока. Ако искате още такива видеа, последвайте ни в канала на Gplay TV. Гледайки това видео, значи аз съм вече почти готов с Digitalks, така че ви очаквам в събота на нашия стрим, който започва точно в 12:00 на Gplay TV 1 в Twitch и в нашия канал в YouTube. Така че ви казвам, до скоро!